Сега ще свиря на тарамбука. Една минута, само да си довърша нещо. Ето сега ще започна. Тези разговори, те да ги сложат на плоскост експертна и експертите да се занимават с това нещо, а не правителство, защото всяко едно правителство, всяка една организация ще да политизира. Дори се казвам на разговор, ще ви попитам така, нещо като медиатор случая с идеално. Ако поискат вашите такива от правителството, като статили точно по този това, бихте ли помогнали? Аз не бих помогнал без тези хора, които са участвали в това. Това на този план. Още 2 минути само. Къде да я хайде? Готов. Ние в момента трябва да приемем много експеративно закон, който сме приели, допълнение към закон за защита на конкуренцията, в който да сме разбрали и Европейската комисия може да глоби. 2016 трябваше да бъде прият този закон, който именно урежда отговорност за непозволено увреждане. Това е проблема за изход към това. Благодаря ви много, господин Янко. Благодаря и на вас, отново. Избрахте ли ССС? Ще се видим. Още 3 минути, моля ви. Семейството на Емилия се нуждае от светлина. Нямам собствена стая, никой не от детени деца, няма щастие. За да си върне надеждата и да продължи мечтата. Мария и бригадата на Караджов ще променят тяхната съдба само за 5 дни. Въпреки трудностите, които ще се сблъскат. Гледайте днес на 21 часа по BTV.
да помага, защото му предстои много работа. Както всеки четвъртък в любимата битви ще бъде изтеглен поредният тираж на спортът. Специални достойните кралете, всяко стигли се 649, 535 и 540. Днесният тираж ще бъде проведен от предвидния на поглед на строгата, но справедлива комисия. Предстои да изтеглим с текст на техните 2 в играта 649. Миналия тираж постигнал 2 състава по 5 от 632. Само по едно съответно не им достигна за да споделят джакпота, който днес е глупо за майващите 2 милиона 527 813 лева. Пожелавам успех на всички участници в днешния 41 тираж. И така топките вече са взели своето място в сферата и са готови да направят някой от вас много по-щастлив и много по-богат, разбира се. Очакваме се на първото спечелените с Мексико. Оттеглянето на 49 е добри него и това е 9. Скъпи приятели, ако искате да отидете към Мексико и знаете, можете да пуснете вашите списъка в нашите Facebook, така и онлайн на нашия сайт loto.bg. Ето ви второто печеливчето, а то е 25. Не забравяйте, че минималният залог е 85 стотинки, а той може да ви донесе 2 милиона 527 813 лева. Ето ви третото печеливчето, то е 36. След подценяваме и системите за комбиниране, разбира се, които винаги могат да ударят едно рамо на вашия късмет и да направят шавите по първите стъпки. Четвъртото печеливчето е 21. И така само с 2 числани делят с това да разберем пълната печеливша за днес комбинация в теглянето на 649. През последното число. Разбира се.